правя с моята котка, която в момента се продяга. И ние с вами двамата ще сме Елен. Тя е мъжко кот. Искам да ви я представя. Тя се казва Джордж Вашингтон. Майка ми реши така да го нарече, понеже преди си мислехме, че е момиче. Ама се оказа, че е момче. И затова, като момиче я бяхме нарекли Джиджи. И затова трябваше да я наречеме Джордж, защото не е със същото име. Днеска ще ви разкажа за моето коте нещо. Ще ви разкажа то как е мързеливо. Шегувам се. Всъщност искам да ви кажа една хубава новина. От днес ще правя видеоклипчета с котето ми, Джордж Вашингтон. И искам всички да се радвате на тези видеоклипчета. Ще правим много неща. Ще науча Джордж да ще го снимаме, като той си играе и ще ви качвам все повече и все повече видеоклипчета. Надявам се и това да ви хареса. Обичам ви всичките. Вие сте много добри. Ако направите абонамент, ще се гордея за това и ще правя много видеоклипчета през цялата всеки ден. Обещавам.